който имам документ, нали, от спешна медицинска помощ. Моят приятел също има същия документ. Къде са? Мен леко ме закачи на ръката. Приятели ми, леко е закачен в крака. Така, там се отървахме, минаваме с леки наранявания. Това не е нормално. Така, сутринта идваме тука, да си взема кафенце в 7:30. Идвам тука, бяхме сигурно към 10-тина човека. Излиза жена от магазина, не знам какво носи жената в самите кисии. Излиза жената и те кучета направо нападат като глутница. Значи първият случай с тези кучета, това става в рамките на 7 дни, да кажем. В една седмица. Първият случай става, дъщеря ми е на 14 години. Отива всяка сутрин до езиковата гимназия, която е долу в града, с нейната приятелка. И точно преди новия мост, кучетата нападат. И това е спасява, че съм и купил спрей, който съм го взимал от ловно-рибарския, да се защитава за други случаи. И дъщеря ми го използвала този спрей и благодарение на това са се отървали. Докато си взимахме кафе, в 7:30 хората докато отидат на работа. Излиза жена от магазина, ако не бяхме ние да я спасим, да вземем да викам на кучетата пак по същия начин, както долу на България, ако не бяхме ние да деца вика да изплашим кучетата, жената ще бъде нахапана по същия начин.